Тържествено връчиха наградите на победителите в 52-то издание на националния конкурс за дебютна литература «Южна пролет». Отличия бяха раздадени в категориите проза, поезия и литературна критика. Всички сме били млади и знаем какво очакване трепете да видиш къде си, признават ли те, как е. Конкурсът «Южна пролет» е правил това през годините доста безупречно. И то може да се види, защото след това виждате кои от тези хора наистина са станали лицето на българската литература в много големия си процент. Това е точно така. Бронзова статуетка «Пегас» и финансова награда за първо място в жанра поезия получи Катя Димитрова за книгата си «Плач по всички жени преди мен». Победител в жанр проза бе Неда Узунколева за книгата «И днес не ми се излиза». В литературна критика «Пегас» получи Радея Гешева за творбата си «Енигми и парадигми» при някои италиански писателки от 20 век. В жанр «Детска литература» не бе връчена награда. Тази година наградата за принос в областта на литературата и развитието на културата Александър Паскалев получи Владимир Запрянов. Смятам, че не е изненада за никой от нас тук. Колко много направи Владо за нашия град и продължава да прави. Преди малко, съвсем малко, наистина се говорихме тук за едни нови идеи, в които да работим заедно и да правим Хасково все по-красив. Разбира се, поклон пред него и поклон пред всичко, което прави за града ни. Художника понякога се пали и от словото. Мен лично ми се е случвало от една дума, която съм определил за заглавие, чрез нея да направя по-късно картината. Така че словото също е преплетено с това, което прави художника. Както всички изкуства имат една обща плетеница. В рамките на 52-то издание на националния конкурс «Южна пролет» бяха връчени и съпътстващи награди.